Провикнаше турския паша от Панагюрище. Хайде видете и я уловете Райна Попьоргиева. Хайде видете и я уловете Райна Попьоргиева. Още от първия учебен ден вие бяхте до нас не само като учител, а като човек, който ни водеше, търпеше, съпътстваше и понякога просто стискаше зъби. През годините ни дадохте нещо много повече от знания. Дадохте ни пример, доверие и място, където се чувствахме като клас, а не просто спор от хора. Няма как да е същото без вас. Ще дойдете ли с нас на малко? Готови ли сте да излезете на пробата с нас? Ще се пуснете ли в последното ни сражение на 25 май 2025 година в ресторант Фелеви? Session,